в каварна край морето. Добро утро! Добро утро! На Цонко Цонев, който дълго време беше кмет на каварна, известен като кметала също така. Сега появиха се тези дни информации, че всъщност каварна вече няма да е столицата на рока, вече няма да е рок дестинация, каквато беше. Всичко това тръгва от отменения новогодишен планиран концерт. Защо няма да има? Въпрос към вас. Впоследствие ще зададем същия въпрос, разбира се, и на настоящия кмет на каварна Нина Ставрова. Чието решение е отмяната на този концерт или поне замяната му с друг вид концерт? Госпожа Ставрова, кмета настоящия на каварна, ще чуем след малко по телефона. Кажете вие това, което знаете. Това, което излезе като прес-съобщение, е, че ще дадат парите за болницата и се говореше за някакви задължения, което аз трябва да изясня, че общината не има в една община приходи, има и разходи. Това, което казаха за разходите, но забравиха да кажат за приходите. Това как е свързано с концерта, че едва ли не общината ще си спести едни пари за концерт или за болницата, което също няма логика, тъй като болницата си има бюджет. Проблема на болницата не е субсидията от общината, проблема е парите от здравната каса, които постоянно намаляват. И не знам как навързаха отмяната на новогодишния концерт с това. Значи всичко тръгна от това, че не се обяви нищо официално, след това се разбра, че се отменя. След като се разбра, че се отменя, започнаха да се търсят поводи защо се отменя. След това излезе едно прес-съобщение, че парите ще бъдат дадени за болницата. Концертът ще завърши около 20 000 лева, казаха 30. Но това, което аз мога да кажа, че тази болница, докато аз бях кмет, са дадени около 8 милиона лева. Вие сте толкова гневен, защото ви обвиняват за дълговете, оставени в общината, или защото години наред каварна наистина е рок столицата на България, от това печелиш общината, местния бизнес, от това, че много хора идваха там на концерти, на рок фестивала лятото. Най-големият яд и гняв ми е от това, че се руши нещо, което е започнато. Разрушаването на нещо хубаво. Това нещо, което носеше приходи на хората. На тази нова година щяха да се изхарчат 100-150 хиляди лева в каварна и тези пари отново щяха да влязат една част от тях в общинския бюджет. А вече самите обяснения, те допълнително, самите оправдания, те наливат масло. Не можеш да кажеш, че имаш задължения, а да не кажеш, че имаш и приходи, които ще ти получиш. Не можеш да кажеш, че да се дължат едни пари. Задълженията надвишават приходите, има проблем. Значи само ще ви кажа, че 1 милион лева се дължат от държавата. Те обявиха, че 700 хиляди са задълженията. Добре. Нека не гадаем за причините и мотивите за решението на Нина Ставрева. Кмета на каварна е на телефонната ни линия. Добро утро, госпожо Ставрева. Добро утро. Нека изясним мотивите на вашето решение новогодишния концерт не да бъде свален, по-скоро да бъде заменен. Да не гадаем ние, кажете ни вашите мотиви. Да. Миналата година за концерта, на който взе участие господин Ланде, са похарчени около 41 хиляди лева. На този концерт не присъстваха повече от 200 човека, което означава, че сме похарчили 205 лева на човек. Тази година по разчети, които направихме, този концерт ще да струва около 30 хиляди лева. Ако същите тези около 200 почитателя на господин Ланде дойдат в каварна, това означава, че ще похарчим по 150 лева на човек. Чух, че господин Цонев спомена само болницата, но задълженията не са само към нея. Споменахме, че има общински служители, работещи на пречиствателна станция, които не са получавали възнаграждение от месец август. Издръжката за 3 месеца и едномесечните им заплати на тези служители е около 30 хиляди лева. Добре, искате ли сега да дадем възможност, за да се получи като диалог между вас, да изчистваме в крачка нещата? Искам да попитам, госпожо Ставрева, когато стъпих и ви изясних колко лева има да получава общината от държавата. Това нещо, защо ли беше обявено, че имаме да получаваме 1,5 милиона, което е много повече от това, което има като задължение? Защо се казва само едната част от истината, а не се казва съвсем културно, питам, и го обявих още когато встъпих. И тия 1,5 милиона какви са и до кога те трябва да бъдат платени на ДДС, което държавата дължи на общината. Те трябва да се платят до края на годината. До края на тази календарна година, за периода 2007-2013, ДДС, което се дължи от държавата. Няма случай, в който държавата да не е възстановила на община ДДС. Но не можеш да кажеш, че има задължения и в същото време да не кажеш, че има и приход, който е гарантиран и трябва да дойде. Затова аз просто не ми стана много ясно как навързаха концерта и кой преброи, че бяха 200 човека миналата година. Как ще са били 200? Аз бях на концерта, поздравих хората. Имаше огромно количество хора и живи рокаджи от цяла България, които бяха там. Не може да се оправдава с това. Добре, госпожо Ставрева, доколкото разбирам, концерта е заменен с друг концерт, за да бъдат спестени едни пари. Правилно ли съм ви разбрала?
Правилно ме разбирате. Искам да направя само едно уточнение. Действително, господин Цонев по време на церемонията, когато встъпвах в длъжност, каза, че имаме очаквания за постъпления за 1,5 милиона и задължения за около 500 хиляди. До момента обаче администрацията на общината ми докладва за задължения за 753 хиляди лева и те продължават да нарастват. Точно срещу зимата как да рискуваме да похарчим 30 хиляди лева за концерт? Искам да кажа, че аз уважавам парите на хората от Каварна, които плащат данъци в тази община и те трябва да се харчат внимателно и най-вече в полза на хората от града. Другото, което каза господин Цонев по време на церемонията беше, че той ще бъде конструктивна опозиция. Аз смятам, че конструктивната опозиция не води разговорите си през медиите. Само да ви напомня за очакваните постъпления, които за директен диалог, така че... които ще има в общината. Моля? Не казахте нищо за очакваните постъпления за община Каварна. В тази връзка сметката изглежда малко по-различна. Потвърдих това, което каза господин Цонев и по време на церемонията, че имаме очаквания за постъпления за 1 милион и 500 хиляди лева, което все още не е факт и не знам кога ще стане факт. Добре, обаче когато има такива концерти, когато хората ходят на рок туризъм в Каварна, местния бизнес печели, оттам пак влизат приходи в местната хазна. Кажете сега на Нова година ще има ли концерти, какъв ще бъде той, колко ще струва, за да разберем колко пари всъщност спестява общината така? Искам да кажа първо, че рок-музиката носи усещането за свобода. И като любител на тази музика, господин Цонев знае, че не е хубаво да се отнема свободата и желанието на хората да празнуват Нова година както те искат. Празникът на Нова година в крайна сметка е за хората в Каварна, а не за някой, който евентуално ще дойде на концерт. За мен мнението на хората в Каварна е изключително важно. Важно е също дали хората имат полза от рок-концерта. Добре, и тук искам да уточня хората в Каварна какъв концерт искат за новогодишния празник? Веднага обяснявам, но искам да уточня една друга спекулация от страна на господин Цонев във връзка с направени 1200 резервации в хотелите в Каварна. По повод на тази спекулация искахме официална информация от хотелиерите и се оказа, че има резервации за 18 човека за нощта на 31 декември. Значи спрете с популизма, не съм правил такива изявления никъде и пред никого. Стига измишлотини, госпожо. Стига измишлотини. Точно в новинарската емисия на Нова телевизия господин Цонев каза, че се отменят 1200 резервации. Това може да бъде проверено. Да, 1200 резервации. Програмата за концерта подготвяме в момента и ще заложим на местните таланти в община Каварна, които ще пеят безвъзмездно и ще свирят в новогодишната нощ. Тоест почти нищо няма да струва този концерт, ако правилно ви разбира, колкото за техника. Но така пък няма да дойдат от извън Каварна хора. Това не е ли проблем? Само да уточним, местните таланти от Каварна в какъв музикален стил ще забавляват жителите? Имаме си местна рок-група Акцес, господин Цонев, която също бихме могли да поканим, така че да звучи и малко рок в новогодишната нощ. Сега искам да питам госпожо Ставрева, какво става с рок-фестивала? Сега тук разбрахме, трябва да дадем парите за болница, трябва еди какво си, намираме си оправдание. Какво става с рок-фестивала и какво се случва? Никъде не съм си позволила пред нито една медия, дори и пред хората в Каварна, заявявам и по време на кампанията и сега продължавам категорично да твърдя, че това, което е постигнато като традиция и се харесва на хората и е в полза на хората, трябва да остане и да се надгражда. Тоест рок-фестивала остава през лятото? Аз също харесвам рок-музика, харесвам и друга хубава музика, но не виждам... всъщност искам да кажа, че да, остава. Рок-фестивала остава. Благодаря ви. Благодаря ви, че да не се окаже, че няма средства и за него през лятото. Искам да кажа, че се поддържам с цялото си сърце рок-традициите в Каварна и дори се надявам тази година гостите на летния рок-фестивал да се забавляват много. Обмисляме и друг проект за насърчаване на младежките рок-групи и млади музиканти, но за сега няма да споделя подробности в тази насока. Искате ли, госпожо Ставрева, да ви кажа... Може да каже нещо сега, вашия най-близък съратник Никола Воденичаров, как определи рокаджиите, които идват в Каварна, като пиандета и наркомани? Вие ще се разграничите ли от този човек, който каза във Фейсбук официално, че рокаджиите, които идват в Каварна, са сбиршина от пиандета и наркомани? Това ли ще е новото отношение към рокаджиите в Каварна?
Искам това да ви попитам. Слушах до сега, слушах ви приказките. Кажете най-близкия ви човек. Вие одобрявате ли терминологията на господина, който така определи хората, които идваха и направиха каварна световно известен град? Пиандета и наркомани. Това ли са рокаджиите според вас? Най-близките ми хора са моето семейство. Първо господин Воденичаров, който беше с вас в кампанията и който е след кампанията. Господин Воденичаров и как ще коментира това, което е казал, попитайте него. Аз не съм изразила такова отношение към рокаджиите в България. Разграничавате ли се от това? И имам... Разбира се, че се разграничавам от това. Не знам къде го е казал и как го е казал. Това по повод отмяната... Имам добро отношение към всички хора в страната. Изключително добро отношение към хората в Каварна, господин Цонев. Добре, благодаря ви, госпожа Ставрева. Ние имаме добро отношение и към рок-музикантите, и към местните таланти, за които вие говорите. Дай Боже да намерите най-доброто решение, но ви слушам вас двамата и се чуе всъщност това разговор, спор за рок-музика ли е или нещо съвсем друго стои зад тази Тук история. започва тотален реваншизъм и подмяна на всичко, което е правено в Каварна. Ще видите и в бъдеще. Според мен това са само едни някакви обяснения, защото отмениха концерта, 3 дена мислеха как да обяснят защо няма да има рок-концерт. Казаха, че имало някакви задължения. Не казаха, че има и приходи, които са многократно надвишаващи. Няма случай, в който държавата като дължи пари. Но искам да кажа, че това не е разговор за рок-музика, не е разговор за нова година. Ама въпросът е, наистина ли започва реваншизъм или вие просто не харесвате новия кмет? Личен реваншизъм. Не, аз не съм се кандидатирал. Аз не съм се кандидатирал за кмет. Мисля, че имахте друг фаворит, нали така? Тогава пък... Всеки си има хората, които подкрепя. Всеки си има хората, с които е работил, които към тях има някаква симпатия. Тук става въпрос. Ще продължи ли хубавото, което направихме, или ще се разруши? Това, което съм го градил години наред. За болницата са дадени 8 милиона лева по време на моите мандати. 8 милиона лева. Сега ще ми обясняват, че те да дадат 20 хиляди. Извинявам се много, тази болница съществува само благодарение на това, че общината е подкрепила и оборудвала и е поддържала. Тези смешни обяснения, тези жалки обяснения, според мен, това не е разковничето, това не е проблема, това не е сърцевината. Дай Боже да има фестивал, защото ако падне рок-фестивала, за който общината не дава нито една стотинка, тогава не могат да обяснят, че ще дадат парите за спешна помощ или ще ги дадат за покрив. За да има приемственост, обаче и да няма реваншизъм, това зависи малко и от вас. Може би трябва да седнете на една маса, да поговорите, пък да действате заедно, въпреки че вие вече не сте кмет. Не знам. Аз съм много толерантен човек. През всичките тези години съм го доказвал. Сега съм и съветник и пак казах, че ще бъда толерантен, но когато се сриват неща, които са правени с години, когато се получи негативния отзвук в цяла България, когато усетиха какъв гаф са направили и изведнъж започнаха с обясненията и оправданията. Аз 12 години съм бил кмет. Не съм мрънкал, не съм се оправдал, имало и тежки моменти. Никога в живота си не съм хорил да хвърлям кал и да се оправдавам за другите. Благодаря, господин Цонев. Имаше и обещание, че рок-фестивала през лятото ще го има. Така че надявам се да носи малко повече удовлетворение.